път държи той гъста. Почти не използва ръчна на места. Той няма и нужда за голяма част от тези автомобили. Ако автомобил е податлив на добра ротация, въобще не се няма нужда от ръчна, но понякога пък има. Тук беше на косъм да удари Варела. Добро преминаване за Кристиян Кирилов. Прецизен. И финал за Кристиян Кирилов.